Сега ще изиграем още една импровизационна игра. Тя се нарича двойни ръце. Играе се от 4 човека. Двамата са говорителите. Говорят, а двамата хора отзад им играят ръцете. Значи, публиката казва: една известна личност. Той кой е? Това е Бербатов. Едно действие от ежедневието. Чиста си ушите. Бербатов си чисти ушите. Да, окей. Тя коя е? Мадона. Мадона. Какво прави действие от ежедневието? Мия се зъби. Мадона, ти си мия зъбите. Ма далече е. Та е нещо друго. Средства си косата. Добре. Мадона си реше косата и Бербатов си чисти ушите, обаче трябва да направите диалог, все едно сте в една стая. С кой? С Мадона. С Мадона? Да. Докато ми чистят ушите? Да, и докато тя си реше косата. Начало. Как се скъпи? Много добре. Малко усещам мушно кало в лявото си ухо. Моята коса нещо ми се дава проблеми днес. Тия кичури ушите. Ми типа фани поизми малко. Аз си мих, мазах, ма не се получава бе човек, не знам. Леле, аз с ушите какво да правя? Дай някакъв съвет. Много ме сърбат вътре. Правилно се издържа. Има едни колибрита, се казва, малки птички. Влизат за опрашване на цветята. Слагаш едно колибри и той ти те почества. Ма те ще избягат, че ми влязат в главата, не може да излезат, вътре няма нищо. От време на време ще идва в моята коса и тия кичури ще ги навия. Перфектно. Леле, така може да ги отгледаме. Да правим бизнес и да ги продаваме после. Знаех си! Трябваше да има някаква причина да се остави в една стая. Но той било заради колибритата. Ма той кариерата ми малко позалязва и вече съм поизморен, болят ме и колената. Моята сега започвам да ти кажа. Чуй се, как може точно Ти сега? на колко стана? На 86 ли? Бибе! Извинявай, на 26 исках да кажа. Никакви колибрита за тебе да ти кажа. Не се сърди сега така. Все пак си Мадона, нали? Мадона. Аз ще се върна при Чичо Алекс тогава и ще видиш ти въобще не се разправям с твоите глупости и колибрите.